Здравейте, аз съм Валерия. Намираме се в града на Лифите, Стара Загора, където заедно ще станем част от кинологска изложба. Организатори са Федерация по кинология за Европа. След малко ще видим какво е настроението на участниците, какво повече ще ни разкажат за своите кучета и разбира се, кои ще бъдат днешните победители. Първите изложители, с които ще поговорим, имат куче от една много интересна порода, която не е особено популярна за нашата страна. Повече за нея и характера на кучетата ще разберем от горд собственик на такова четириного. Имаш прекрасно куче. Първо представи ни породата, защото смятам, че тя на този етап не е особено популярна в нашата страна. Ами така е, наистина не популярна е. American Bull е породата. Този е представител на класа Extreme. Много малко кучета има в България и те са действително були, защото има линия, която е развита и не е точно чистокръвно були. Три годишен е той, хитмен от Унгария, унгарец е. Много любовилни, добри кучета, изпълняват команди и домашен любимец. Не е нужно да се тренира много, всичко е ген, мускулатурата идва от гена и така. Нека да те попитам, много хора, когато видят такива по-едри, по-масивни кучета, се страхуват и да кажем, че всъщност външния вид въобще не определя техния характер. Абсолютно съм съгласен с това и точно така е действително, но хората се плашат и си мислят, че това е много страшно куче и ще ги нарани и почват да крещат и така. Държиме го на къс повод, не издържа с намордник, защото потните жлези са му много изразени и има проблем с дишането. И общо взето имаме проблем с хората навън, затова си го гледаме в заграждение. Да, все пак хората може би все още не успяват да възприемат това и съдят се още по външния вид. Ами аз смея да твърда, че много повече хъските ни нападат нас лично. Той не е нападател на куче и никога не се е отбранявал така да скача да има бой, но хъскитата много ни нападат и други кучета, за които не е типично да нападат и за които хората не ги възприемат като враг. Истината е, че това куче дори да изглежда страшно, той е уникален представител на кучката раса, защото е много любовен и много привързан към нас, а в същия момент е много тихо и спокойно. Сега наистина, ето вижте, той е много стресен, но никакви други признаци. Искам да те попитам ти лично как се спря на тази порода, както казахме с теб малко по-рано, все пак не е особено популярна. Какво те накара да спреш избръси на нея? Външния вид, много прилича на мене. Харесвам ги много, аз имам 11 или 12 вече възрастни индивида и то от различните класове, защото те са различни класове. Екстрим, стандарт, XL, микро. Имам от всичките индивиди, много ги харесвам и това ми е любимата порода просто. Винаги съм се занимавал с животни и с кучета, но както съм ги видял, тя съм влюбен в тази порода и ми беше мечта да имам. И едно по едно случиха се нещата. Нека обърнем внимание на това, че все пак те са различни класове, защото хората, когато решат да се вземат були, се чудят защо това не прилича на това, а все пак говорим за различни класове. Различните класове, разбира се, имат и различна цена. Ами скъпи са кучета, не може да си го позволи всеки това куче, но кучето изглежда уникално и мисля, че всеки, което си го позволи, няма да съжалява. За първи път ли е на изложба? Не, в Испания сме били за първи път в България. Дойдохме тук, събрахме се приятели с булита и дъщеря ми иска да мине за дете с кучи, затова ще минем сега и ние през ринга да го покажем. А кажем в чужбина какво направи? В Испания имаме първо место в клас екстрим 2 до 3 години, второ място в целия клас екстрим на шоу, на което имаше над 500 булита, смисъл уникален представител. Пожелавам ти днес успехи да се представите добре и най-вече дъщеря ти с него. Благодаря ви много и на вас. Лек ден. Ловните породи са доказали, че са много полезни не само на терен, но също така се чувстват много добре и когато дефилират в ринговете и получават екстериорни оценки. Бихте ли представили и кучето, което водите на изложбата? На каква възраст е? Кучето е порода Курцхар, късокоснест немски чичар, на 2 години и половина. Отличник от трета изложба, сега е, продължава да бъде отличник в досегашните представления. Пожелаваме ви успехи и днес по-нататък към Бестин шоуто, когато ще се включите. Защо спряхте избора си на точно на тази порода? От дълги години се занимавате, доколкото разбрах с нея, но какво успя тя да ви завладее, да ви впечатли? За тази порода имам достатъчно голям опит. 92-а година гледам, отглеждам тази порода. Това е универсалния птичар. Може да се лува с тази порода на всякакъв вид дивеч. Тя е създадена по принцип за птичелов, но добре обучена лува и на друг дивеч. А този хубавец тук ходи ли по ловните полета? Този хубавец е изключителен представител на добре луващо куче, отличник е. Нямам загубен ранен и ударен дивеч, когато ходи на лов. Кучето е изключително обучено и перфектно. Едно невероятно доказателство, че едно ловно куче, едно работно куче може да се представя много добре и на екстериорна изложба. Куче с потекло и притежават данните за всички неща, за лов, за изложба, за екстериор,
всичко. А как се води в ринга, защото все пак те най-много обичат да тичат. Тяхна живот е свързан с тичане в полето. Как се представя, когато е тук в ринга, трябва да говорите вие? Ами той е обучен. Той е научен на ловното поле да бяга не повече от 30 метра пред мен, а на ринга да бъде плотно до кръка. Сега някакво вълнение, притеснение, ще трябва да влизате отново в ринга? Ние имаме достатъчно опит, не се притесняваме. И той има опит, и аз, така че изобщо не се притеснявам. Едно куче успя да прикове вниманието на немалка част от гостите. Сега и ние ще се присъединим към компанията и ще разберем повече за породата и как собствениците му се е предпочели. Имате едно прекрасно куче от една изключително интересна порода. Нека първо поговорим за нея. Значи породата е Basset Hound. Породата е хрътка. Хаунд е хрътка. На каква възраст е този хубавец, който е до нас? 2 години. Първа изложба за него или не? За първи път, абсолютно. За първи път е на изложба. Днес на не особено популярна порода. Как спряхте избора си точно на нея? Много отдавна си харесахме породата и дълго време си го търсехме като куче. Като външен вид, като характер, какво всъщност ви привлече? Имам много хубави тъжни очи, много изразителни и много хубави големи уши. И е кротък много, любовилен, много обича малки деца. Вие ни казахте, че има нужда от много разходка, все пак говорим за хрътка. Да, да. Много разходка, да е по-хладничко в гората, пътеката и някой да бяга с него. А вкъщи как е? Спокоен, равновесен? Много спокоен. Много е спокоен, той си добродушко си. Кротък, няма проблеми с него, но трябва и разходка. И ние сме в къща, има дворче, има да се разхождат. По-голямо куче винаги трябва да си има дворче. Не мога да не ви попитам как реагират хората, когато бе срещнат на разходка. Въобще разпознават ли породата, тъй като тя днес не е особено широко разпространена? Породата много рядко я познават, но има много снимки из цяла България. Който го види, може ли да се снима с него, може ли да се снима с него. Особено ако има малки деца, той много обича, почва да си играе с тях. Тя почва от край децата, да го видим, да го пипнем, може ли. Като атракция. Да, голяма атракция. Успяхте ли днес на тази служба да се класирате за конкурсите от Best in Show-то? Ще ви видим ли там? Да, в породната група мисля, че е първа. Натално ще минем още веднъж. А някакви притеснения? Първо участие ли е въобще на изложба за него? Абсолютно първо участие. И той не е свикнал, и аз не съм свикнал. Не знаем какво ще се получи, но важното е да се разходи, да види нещо ново. Все пак един път сте влезли в ринга. Какво е като изживяване, като усещане все пак за първи път и на двамата, както казахте? Ами двамата, малко притеснение и двамата. И той и аз не знаем много какво правим, но ще свикнем. Беше забавно, нали? Разбира се, и весело. Това е най-важното. Пожелавам ви успех сега на следващото ви влизане и никакво притеснение да не ми го каже негативно влияние. Благодаря много. След като видяхме какво е настроението на изложителите, е време да станем част и от конкурсите, а също така и от Best in Show-то. Ще видим кое куче ще вземе първото място и ще бъде обявено за най-хубаво в днешния ден. Ето, че отсъждането в ринга приключи, сега вече започват и конкурсите от Best in Show-то, а малко по-късно ще разберем и кое куче ще бъде избрано за най-хубаво. Както виждате, вътре в ринга има 2 кучета в момента. Само едно от тях ще продължи напред и съответно ще се бори за приза най-хубаво на изложбата. Стара Загора за втора поредна година вече е домакин на кинологски изложби. Може би и това е причината да има по-малък брой участници. Надяваме се това да се превърне в една рутина, една традиция и съответно следващите години изложителите да бъдат много повече хора да се пестрашат, да доведат тук своите кучета, да получат оценка от професионалистите и съответно да се борят за класиране. Трябва да споменем, че освен изложбата, която наблюдаем в момента и Best in Show-то, което ще се случи след малко, успоредно с отсъждането на кучетата в ринга се проведе и специализирана изложба за каракачански овчарки. Едни кучета, които са изключително известни с това, че са перфектни охранители, а и имат доста голям принос в нашата история, нещо с което трябва да се гордеем. Ето, че двете кучета, които преди малко наблюдавахме в ринга на изложбата, получиха своите оценки, а по-късно ще ги видим отново в ринга или по-точно само едно от тях, което ще се класира и за Best in Show. Както сами забелязвате, на изложбата има най-много представители от атрактивната порода Були. Имахме възможност по-рано да поговорим за характера на тези кучета, научихме най-малко за тях. Не само за характера, за външния вид, а също така разбрахме, че те са отделни класове. Именно поради тази причина
не трябва да търсим съответствие между един и друг представител. Да, и двата са на породата були, но характеристиките са различни. Сега в случая ще се избира победителя в девета породна група, а конкуренцията е между представители на породите були, френски булдог и папилион. Три кучета в ринга. Съдията трябва да направи своя избор, но преди това да се случи, ще направят всички участници един кръг, който имаме удоволствието заедно да наблюдаваме. Както сами се убеждаваме, наистина представителя на породата були е изключително спокоен. Отново потвърждение, че външния вид не винаги е определящ. Въпреки, че е най-едър от всички участници, може би горещината на него му оказа влияние. Съответно, той е една идея по-бавен от това, което се очаква, поглеждайки външния му вид. Вече съдията най-вероятно е взел своето решение и след малко очакваме да видим какво ще бъде и класирането. Тук е момента да споменем и изключителната роля на хендлера, този, който показа кучето вътре в ринга. По-малкото опит, съответно, може по някой път да коства и по-задно място на кучето, защото един неопитен хендлер не знае как най-добре да представи кучето си и да го накара да върви в ринга, все пак съдията точно това гледа. Класирането вече е направено, след като участниците вземат своите места на почната стобичка, ще разберем и кой е победител. Трето място френски булдог, второ място папилион и победителя е представителя на интересната порода були. По-късно ще имаме възможност отново да го видим в ринга и ще видим дали тогава ще успее така да разгроми конкуренцията, както този път, или ще даде предимство на някой, който да го измести от първото място. Пожелаваме му успех на него и на неговия собственик при следващото влизане в ринга. Един изключително симпатичен конкурс, а именно Дете и куче. Конкурс, който винаги успява да привлече вниманието на публиката, защото нека не забравяме, че тези малки сладури са именно бъдещето на кинологията. Най-важното, което виждаме в момента, е как децата нямат страх от кучета. Задължително те преди това са запознали с кучетата, не е задължително тези животни да бъдат техни, но не говорим за страх, а говорим за една увереност. Ето, че конкуренция вече има. Освен малката дама, която показа вътре в ринга представител на породата були, вътре има още една участничка, която е с померан. Тези две дами ще се борят за първото място. Съдията вече ги огледа, накара ги да направят едно движение в кръг, за да могат да покажат до каква степен могат да водят своето куче в ринга. Да пожелаваме успех и на двете. Съдията явно вече взе решението си. Даде няколко съвета на всяка една от дамите, защото сега е момента и тук е мястото те да се учат, за да могат за бъдеще да постигат и много по-добри резултати. Изчакваме двете прекрасни госпожици да се качат на почната стълбичка, за да ви кажем и кой какво място заема. Второто място е за померански шпиц. Победител при конкурса Млад водач е госпожицата, която показа представител на породата були. Има какво да учим от децата, въпреки че те са на тази крехка възраст. Те с радост си поделиха първото място, защото в техните очи и деца са представили много добре. Браво на децата! Изчакваме да видим кои кучета ще влязат вътре в ринга, за да разберем и какъв конкурс ще се проведе. Както сами забелязвате, интересът е голям. Публиката има своите фаворити, които подкрепя през цялото време. След като всички влязат, ще ви кажем между кои породи е конкуренцията и, разбира се, очакваме абсолютно всички тук, които сме се събрали с нетърпение да видим как ще изглежда почната стълбичка и кое куче ще вземе най-накрая и приза за най-хубаво в днешния ден. Не веднъж сме казвали, че това, че едно куче се е представило на няколко поредни изложби прекрасно, взимало първите места, му гарантира и на следващото такова мероприятие отново да бъде първенец. Всяка една изложба, всяко едно мероприятие е строго индивидуално и съответно никога човек не може да бъде изключително сигурен как ще се представи кучето му. Все пак говорим за животни, те също имат своите настроения и по някой път ни им е ден и успяват да демонстрират именно това. Виждаме две кучета, които са в ринга. Това са Доберман и Були. Поглеждайки външния вид и на двете кучета, най-вероятно това са бебета, които те първа ще трупат много стаж по изложби и те първа ще се доказват. Две прекрасни бебета, както сами виждаме, те показват и съответно своя характер. Доберман на своето любопитство, а Булито своя игрив характер. Съдията ги оглежда двамата участника и явно след малко ще разберем какво е неговото решение.
Както сами се убеждаваме, бебетата винаги са изключително интересни и темпераментни. Всяко едно тяхно действие, дори да не бъде точно такова, каквото всеки собственик мечтае по време на кинологска изложба, на тях всичко ме е простено, защото на тази възраст те имат изключително интересни реакции. Продължаваме, наблюдаваме любопитен доберман и едно були, което също така успя да излая един път и да покаже характера си. Ето и какво е класирането. На второ място остава представителя на породата доберман, а най-хубаво бебенце на изложбата, атрактивният представител на породата були, честито и на двамата водачи. След като видяхме как се представиха бебетата, най-малките, и видяхме какво е тяхното поведение вътре в ринга и какво съответно беше тяхното класиране, сега очакваме с нетърпение да видим и младите кучета, защото конкурса, който предстои, е избора на най-хубаво младо куче на днешната изложба. Организаторите извикват всички участници, които притежават кучета в тази възрастова група и вече са се представили вътре в ринговете, отново да заповядат за екстериорна оценка. До момента три кучета са вече в ринга. Ще изчакаме обаче да видим дали ще има още някой, който да се включи в конкуренцията, или само това ще бъдат претендентите за купата и първото място. Конкуренцията за първото място е между представители на породите Нюфаундлен, Малтезер, германско овчарско курче и Бул Териер. Четири прекрасни кучета наблюдаваме вътре в ринга и с нетърпение очакваме да видим какъв ще бъде избора на съдията. Припомняме, че това са млади животни, абсолютно нормално е техния опит и стаж на кинологски изложби да не е изключително голям. Някои вече са успели да го натрупат, други не чак толкова много, но по-важното е, че те са тук и се борят за класиране. Когато говорим за по-млади, вече съответно и критериите и изискванията към тях са малко по-големи. Към конкуренцията се включи един представител на породата каракачанка. Съдията иска всички участници, които са вътре в ринга, да направят един кръг. Ако някой се чуди защо толкова различни породи са вътре в ринга, припомняме, че е конкурс за млади кучета, т.е. кучета, които са в една и съща възраст, вече са преминали през ринга и са станали първенци. В момента сравнението не е между тях, а се отсъжда кое от тях се доближава максимално до стандарта, до който трябва да се доближава, защото да отговаряш изцяло е много трудно нещо, но нека не забравяме, че не е непостижимо. Ето и какво е класирането. Третото място е за каракачанско куче, второто място е за Нюфаундлен и първото място е за Малтезър. Награди от организаторите и за останалите участници, които се включиха в конкурса. За следваща изложба им пожелаваме успехи и съответно да имат възможности те да се качат на почната стълбичка, защото това е един момент, който всеки един собственик на куче изживява изключително емоционално. Но дори и да не се случи този път, не дава гаранция, че следващия път няма да бъде твой успешен ден, както твой, така и на твоя домашен любимец. Честито на първенците! Снимки за спомен, защото всяко едно такова мероприятие има за цел именно да създава едни позитивни емоции, които човек дълго време да изживява и да запомни. Ето че неусетно, след като видяхме какво е настроението на изложителите, видяхме кои станаха първенците в някои от конкурсите, дойде ред и за Бестия шоуто. Момента, в който ще бъде избрано и най-хубавото куче в днешната изложба и на днешния ден. След като всички заемат местата си, ще ви кажем и между кои породи е конкуренцията за първото място. Освен първенците в отделните породни групи, вътре е и първенеца при каракачанските кучета, както ви казахме малко по-рано. Успоредно с изложбата се проведе и специализирана изложба за каракачанско куче. Победителя от нея също намира своето място на Best in Show. А за първото място се борят представители на породите – померански шпиц. В момента наблюдаваме и неговото дефиле и как се представя пред съдията. Той направи своите движения, своя полукръг и сега отстъпва място на своите конкуренти, които също се борят за приза. Ред е на Бултериер, след него е Курцхар, Були, каракачанска овчарка и Басет Хаунд. Както виждате, едри, големи, масивни и разбира се бързи кучета. Ринга в един момент за тях се оказва малко по-тесен от необходимото. Само померанския шпиц беше отделно. Всички останали направиха своите движения напред-назад заедно, тъй като техните размери са по-големи, а померана, колкото да има желание, няма как да успее да смогне на тяхното темпо. Вероятно съдията вече е взел своето решение и класирането е ясно, а само след секунда ние също ще разберем
как ще изглежда почната стълбичка в Бестиен шоуто и съответно кое куче ще се качи на първото място и ще вземе купата за най-хубаво на изложбата. Припомняме, че изложбата се провежда в Стара Загора за втора поредна година. Тази година също не липсват интересни представители, защото не всеки път броя на участниците оказа влияние върху мероприятието, понякога път самото екстериорно ниво и качеството са определящи за нивото на едно събитие. Класирането е следното. На шесто място е представителя на породата Курцхар. Петото място е за представителя на породата Басет Хаунд. Четвърто място остава за представителя на породата Булутериер. Настъпи момента и да разберем как изглежда почетната тройка. Не подценяваме останалите участници, но това е сублимният момент на днешната изложба. Третото място взема най-малкият участник, представителя на породата Померан. Кой ще бъде победителя обаче? Ето го избора. Второто място е за представителя на породата Були. Победител в днешната изложба е първенеца и на специализираната изложба за каракачанско куче. Честито и на тримата финалисти. Последните изложители, с които ще ви срещнем, имат младо куче, което имат желание да продължава да се включва в такива мероприятия. Ето и какво е обобщението им от днешния ден. Изложбата днес приключи. Кажи ми, доволно ли са това, което показа ти кучето и какви титли успя да завоюва то днес? Ами първо, приятно изненадал съм, защото кучето ми е още младо и за първ път участва на такова мероприятие. И титлите, които взе, беше първо място за породата си, породата е Newfoundland, мъжки. Втората титла, която взе, беше първо място за групата си, а следващата титла е второ място за Best in Show. За млади кучета? За млади кучета, да. Каква беше като емоция да си вътре в ринга и да трябва да го показваш? Видяхме едно вълнение, най-вече в теб, не мисля, че в него толкова. Да, не е лъжа, на мен също ми е за първи път и не знаех какво да очаквам от него, защото той като цяло няма такава тренировка, тъй като все още е малък и му се живее, с две думи. И всъщност се представи доста добре като за начало, така че всичко мина окей. Доволна съм. Това е най-важното, ти да си доволна от резултата и най-вече това как се представи кучето ти отстрани погледнато беше прекрасно. Смяташ ли да продължаваш неговата кариера? Ами да, смятам да. Всъщност харесва ми, не е лошо и за кучето смятам, че е един вид тренировка и дисциплина, така че е нещо хубаво. Кажи ми как спре избори точно на Нюфаундленд, една порода, която преди време беше изключително популярна, след това някак си получумя интереса към нея, може би сега е момента, в който започва отново да се възражда. Да, силно се надявам наистина породата отново да се възроди, защото на момента да знам, че в България повече съществуват мъжки нюфаундлени, женските са по-редки. Баща ми каза за тази порода и така вот, още от много малка винаги съм си искала Нюфаундленд. Ето, че сега вече си горд собственик на такова куче. Кажи ми, какво опознава в характера им? Това е нещо, което всъщност и много съм чела. Едно, че те са много добродушни кучета, обичат децата, добри гледачки са. Има легенда даже, че Нюфаундленд е спасил Наполеон, когато е бил на кораб. Само легенда. Но за мен беше важно кучето да е добричко, да се разбира с хората и най-вече да не е агресивно. И точно това получи, предполагам. Да. Като е малък е по-игрив, но иначе е страхотен. Кажи ми, хората, когато ви срещнат, разпознават ли породата именно заради това, че тя се поизгуби последните години? Ами, интересното е, че децата се си мислят, че или чао-чао, наскоро даже едно дете каза и какъв хубав подел. Иначе другите по-възрастни, ей, много хубаво куче, и аз имам такова, това е каракачанска овчарка, нали? И аз тогава им обяснявам, че всъщност това е Нюфаундленд. Иначе има и хора, които си разбират. Пожелавам ви успех за бъдеще, отново те виждаме по изложби и най-вече да си останете толкова спокойни вече и ти след първото ти участие. Мерси много и се радвам пак да се видим. С това приключи и тази изложба, която се проведе тук в града на Лепите, Стара Загора. Пожелаваме на организатори, почитатели на кучета, изложители, дори и зрители, следващия път, когато има такова мероприятие, да дойдат тук, да споделят едни приятни емоции и да наблюдават едни прекрасни кучета от най-различни породи.